Проблема в момента е, че много млади хора решават и искат да постигнат резултати за много кратко време. Аз от много време съм в бранша и съм имал момчета, които идват примерно в началото на годината, февруари-март, и казват: аз до май месец трябва да съм мистер Олимпия, едва ли не. В смисъл, поставят се някакви цели, да влязат във форма за абитуриентския бал, за почивката на морето и така нататък, което не е нещо, което може да оправдае такова вмешателство в ендокринната система. Ако реши човек да ползва препарати, най-важното е да изразходи абсолютно натурално биологичния си потенциал, който има, да стигне, да е сигурен, че е пробвал различни методики на трениране, различни начини на хранене, може правилно да се изчисли нужните нутриенти, спазва си храненето, съответно дълъг период от време, за да може да проследи какво се случва с неговото тяло. Самата моторика на движението, специално за фитнеса говорим, за изпълняването на различните движения, така че да може да вземе максимума от една тренировка и от храненето, възстановяването, и чак след това да реши дали иска да надгражда, дали иска да се състезава и дали има ген за това, защото той, ако има ген и потенциал да се развива специално за бодибилдинга, то ще се проличи и дори в натуралната форма на тялото. Трябва да е много внимателен и предпазлив, тъй като все пак това са лекарства и много важно трябва да се знае с какви дозировки се работи. Проблема също е, че в момента, и не само в момента, да андерграунд продуктите нямат контрол на качество и никой не може да каже със сигурност каква концентрация има в съответната таблетка, ампула, шишенце и така нататък. Проблема е, че те първо те не почват с TRT терапия, те започват да ползват стероиди в по-високи дози доста. И организма си действа на принципа на обратната връзка. Тоест ти, когато вкараш високи нива на тестостерон в тялото, нормално е твоето тяло да отчете тая промяна и да спре собственото производство на тези хормони, понеже в организма няма нужда от тях, те са във високи дози. След това проблема, който идва вече, е, че по-възрастните хора, става въпрос над 35, над 40 години, това е по-разпространено и по-модерно да се ползва като TRT терапия, заместителна терапия на тестостерон, но те си пускат изследвания, виждат, че нивата на тестостерона са ниски, не правят опит естествено да се повишат производството на тестостерон и полови хормони, а директно приемат външен тестостерон. Самото повишаване на естествените нива на производство пак става с нужните медикаменти и препарати, но те стимулират твоите жлези да работят повече, докато когато си вкараш външен медикамент на базата на тестостерон, директно твоята ендокринна система, в случай хипофизна жлеза и тестиси и така нататък, всичко забавя и спира производството на тези хормони, които регулират половите процеси в мъжкото тяло. Тънък е момента и много детайлно трябва да се подходи, за да се знае съответният човек има ли нужда от TRT терапия, каква ще е тая дозировка, понеже много хора прилагат доста по-високи дози за TRT, като се чувстват добре, то естествено, че е добре, но и някои от машините в лабораториите отчитат определени нива на тестостерон и те казват: на мен тестостерона ми е на максимум. Да, но той тестостерон може да ти е много над максимума, за да прецениш дали тая терапия и тая доза ти е подходяща специално за TRT. И за един млад човек, примерно на 35-40 години, той ако започне TRT, това означава, че той трябва да продължава тая терапия, докато е жив. Понеже не се прави опит да се възстанови собственото ниво, собствените функции на организма, директно се приема външен хормон, който потиска изцяло функцията на ендокринната система. И след това да възстановиш наново тая функция е доста по-трудно. Може би на хората им е по-лесно и по-модерно да кажат, че са на TRT терапия. Дали една или друга целта, е добре човек да има план и точна цел. Дори да няма план, ако има точна цел и е разумен, така че
не вреди на околните и да помага на себе си и на тях.